Продължаваме напред с днес. Средното плащане върху биткоин Layer 1 мрежата струва 55 цента във вид на такси, което е равно 11 киловатт часа електричество. Това е една хилядна от това, което Съединените американски щати, средна статистически дом, консумира на година. С други думи, статията от The New York Times дава данни, които са 200 пъти по-високи от реалността.